Сега, в момента Ицо позира на неговия биш приятел Митко Паскарев. Ето, даже му е трънка. Има скорост. Колко бройки са, не се знае. Километража, искам да видиш километража. Искам да снимаш километража. Защото се купува на толкова километри. Ицо, седни на задната седалка, аз отпрене. От Халбанов ли го взимаш? Това така ли щяха да кажат? Ще изкрити капата, Това така ли щяха да кажат? А не, виж. Обаче виж са, независимо кога ще дойдеш, Ицо. Може и през вечерта, има динамо и фар. Това какво става, закучите ли? Айцо, има и динамо и фар. Може и вечерта да дойдеш. Свирката макефи. Ицо, хубава смяна направили. Две колелета за голфче. С хладилник. То с хладилник. Да, не му кажете. Момчето.